Република България често възникват бедствия, предизвикани от природни явления или човешка дейност, чието социални и икономически последици оказват значителен неблагоприятен ефект на нейното развитие и икономически растеж, поради което намаляването на риска от бедствия е от изключително значение за устойчивото развитие на страната. В предстоящите десетилетия се очаква промените в климата да доведат до нарастване на честотата и мащаба на бедствията. За това вече говорихме колегите преди мен. По-честите и по-силни бури и наводнения, както и дълготрайните засушавани и опустошителни горски пожари могат да окажат значително вредно въздействие върху съществуващите възможности на обществото след подобни опасни събития. Поради тази причина и поради сложността и обхвата на бедствията е необходимо обединяване на усилията на всички отговорни институции и активното им включване в дейностите за намаляване на риска от бедствие, което се очаква да доведе до значително намаляване на човешките, социалните, икономическите и природните щети и загуби. През последното десетилетие Република България бе засегната от голям брой със силен интензитет бедствия, поради което страната ни попада в териториите, характеризиращи се с висок риск в тази сфера. Тук на този слайд виждате основните видове опасности, всъщност повечето от тях, които са характерни за България, но първите 4 са заложени в наредбата за условията, реда, най-кратко казаното, наредбата за оценка и картографиране на риска от бедствия, за да не чета цялата. Това са сеизмична опасност, опасност от наводнения, свлачища, горски пожари, опасност от неблагоприятни метеорологични явления, като засушаване, силни ветрове и смерч, обилни снеговалежи, снежни бури, заледяване и екстремни температури. Също така опасност от ядрени или радиационни аварии, опасност от промишлени аварии и аварии при превоз на опасни вещества, материали и отпадъци, опасност от биологично заразяване, опасност от градушки. Понеже стана въпрос за взаимодействие между структурите, съвсем накратко ще ви запозная с дейността на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, която е национална специализирана структура на Министерството на вътрешните работи за осигуряване на пожарна безопасност, спасяване и защита при бедствия, така е по закона на МВР. Всъщност от януари 2011 година се обединиха две главни дирекции, които бяха в структурата на МВР. Това е пожарна безопасност и спасяване и гражданска защита. Като гражданска защита претърпя много структурни промени, поне от времето, когато аз съм в нея. Те са поне 5-6. Така, основните дейности, за които има отговорност нашата главна дирекция, са превентивна дейност и превентивен контрол, държавен противопожарен контрол, пожарогасителна и спасителна дейност, разрешителна и контролна дейност на търговци, извършващи дейности по пожарна безопасност в обекти или експлоатация на уреди и съоръжения, свързани с пожарната безопасност, неотложни аварийно-възстановителни работи, оперативна защита при наводнения и операции по издирване и спасяване, химическа, биологическа и радиационна защита при инциденти и аварии, свързани с опасни вещества и материали, овладяване на екологични инциденти, ранно предупреждение, оповестяване при бедствие и при въздушна опасност на органите на изпълнителната власт и на населението, оперативно сътрудничество с структурите на Европейския съюз, НАТО и международни организации в областта на пожарната безопасност и защита на населението, хуманитарната помощ, както и гражданско военно-аварийното планиране. Подпомагане дейността на Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет. Методическа и експертна помощ по защита при бедствия на териториалните органи на изпълнителната власт. Защита на населението при обявяване на режим положение на война, военно положение или извънредно положение в съответствие с разпоредбите на Женевските конвенции. Едно от основните предизвикателства, свързано с намаляването на риска от бедствия, беше липсата на стратегическа рамка. Наличните в момента данни за бедствията са разпръснати, ограничени и трудно могат да бъдат сравнявани. Използват се различни критерии, като
например брой на жертвите, размер на щетите, брой на събитията, случващи се в даден период от време. Данните за физическите и икономическите последствия от бедствията са в най-добрия случай индикативни. Недостатъчната информираност на обществото относно принципите, целите и дейностите по намаляване на риска от бедствия, както и относно дейностите за реакция преди, по време и след бедствия, също представлява сериозно предизвикателство. До сега прилаганите мерки в тази насока са непоследователни и с ограничен обхват, като е подценен въпросът и с ресурсното осигуряване. Координацията между отговорните институции не е на необходимото ниво, признаваме го това, а честата смяна на нормативната база в сектора, липсата на ефективна съгласуваност, последователност и приемственост на отговорните структури влияе негативно на намаляването на риска от бедствия. Има празноти в механизмите за дейностите по възстановяване след бедствия. Към момента основно се използват средства от държавния бюджет за предотвратяване, овладяване и преодоляване на последиците от бедствия, предоставени от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет. Също така се подценява значението на инвестирането в управлението на риска, което в дългосрочен план има висок процент на възвръщаемост и ограничава последващите правителствени помощи, като в същото време допринася за устойчиво икономическо развитие. Така, съвсем накратко няколко думи за Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет, която ръководи и контролира дейността по предоставяне на целеви средства от републиканския бюджет за финансиране на превантивни дейности от Националната програма за защита при бедствия. Това е по член 18 от Закона за защита при бедствия. Разплащане на непредвидени разходи и неотложни аварийни работи при бедствия. Финансиране на неотложни възстановителни работи, предоставяне на възстановителна помощ, обезщетяване на физически и юридически лица за реално причинените им вреди при или по повод извършването на нормативно установени действия за защита при бедствия, при условия, по ред и в размери, определени с правилника за организацията на Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Комисията също така координира предоставянето и разпределението на помощи и дарения. Колегите от сектор възстановяване и подпомагане ми помогнаха тук с информация, която ще използвам да дам един пример с това каква помощ е предоставена от комисията след земетресението в Перник през месец май 2012 година. През 2012 година от заявените близо 5 милиона лева Междуведомствената комисия е отпуснала с около 1 милион по-малко за възстановяване на 549 жилища на граждани. През 2013 година продължи предоставянето на финансова помощ от комисията, като предоставената сума за възстановителна помощ е 11 милиона 165 хиляди 972 лева, от които 10 милиона 372 265 лева за възстановяване на жилища в община Перник по 3380 искания за финансиране. От заявените почти двойно по 7793 искания за възстановителна помощ. Само за област Перник, за овладяване и преодоляване на последиците от земетресението, включително за възстановителна помощ, са предоставени 16,7 милиона лева, което е 24% от годишния резерв за непредвидени и неотложни разходи. Видно е колко много средства дава държавата за възстановяване след това на пострадалите. Така, в този слайд можете да видите информация за финансиране на отделните общини в Перник по дейности. С НАР това са спасителни и неотложни аварийни работи, неотложни възстановителни работи и предоставяне на възстановителна помощ по общини. Надявам се, че се вижда добре. Намаляването на риска от бедствие и интегрираното управление при бедствие са изключително важни компоненти в контекста на устойчивото развитие, особено отчитайки увеличаването в последните десетилетия както на природните и причинени от човека бедствия, така и на щетите и икономическите загуби вследствие на тях. Международната стратегия за намаляване на риска от бедствия, създадена през 2000 година от Общото събрание на ООН, е глобална стратегия с мандат на ООН,
като целта е да привлече широк кръг от участници, които с координирани усилия да намалят риска от бедствия. Международната стратегия за намаляване на риска от бедствия се състои от глобална платформа и национални платформи за намаляване на риска от бедствия. В нашата страна функциите на национална платформа се изпълняват от Консултативния съвет за подпомагане на Министерския съвет при формиране на държавната политика в областта на защитата при бедствия. Една от основните функции на Консултативния съвет е да организира разработването на стратегия за намаляване на риска от бедствия. Стратегията беше разработена от междуведомствена работна група, назначена със заповед на министър-председателя през 2012 година. В нея влизаха представители на всички министерства и ведомства, научни институти и БАН. Искам да отбележа, че те също участваха в разработването на стратегията. Беше подложена на широко обсъждане с различни целеви групи. Беше одобрена от Консултативния съвет за подпомагане на Министерския съвет при формиране на държавната политика при бедствия и беше приета на 16 април на заседание на Министерския съвет, 16 април 2014 година, т.е. точно преди един месец. Стратегията за намаляване на риска от бедствия очертава съгласувана рамка за определяне на стратегическите приоритети за действие и за намаляване на риска от бедствия и с обхват на действие 2014-2020 година. Основната стратегическа цел, която е залегнала в тази стратегията, е предотвратяване или намаляване на неблагоприятните последици за човешкото здраве, социално-икономическа дейност, околната среда и културното наследство в България, вследствие на природни и причинени от човешка дейност бедствия. Формулирали сме 4 основни приоритета за действие, които са: първия – развиване на устойчива национална политика и осигуряване на стабилна правна институционална рамка за намаляване на риска от бедствия; идентифициране, оценка и мониторинг на рисковете от бедствия; разширяване и поддържане на ефективни национални системи за прогнози, мониторинг, ранно предупреждение и оповестяване при бедствия. Третия приоритет е изграждане на култура за защита при бедствия на всички нива на управление и в обществото, чрез използване на опита, обучението, научните изследвания и иновациите. И четвърти приоритет – намаляване на съществените рискови фактори и повишаване на готовността за ефективно реагиране при бедствия на всички нива на управление. Към проекта на стратегията са разработени 2 приложения, които вървят. Те са част от стратегията. В приложение 1 са посочени природните причини на човешка дейност, опасности в Република България. А приложение 2 е пътна карта, която съдържа основните дейности с срокове и отговорници. И тъй като темата на днешната конференция е катастрофичния риск и основно насочена към застраховането, ще обърна внимание само на 2 дейности, които са заложени в пътната карта. Към приоритет 2, дейност 1, имаме точка идентифициране, анализ и оценка на опасностите и рисковите от бедствия на национално, областно, общинско и обектово ниво. Това е към този приоритет. Предвидено да се разработи информационна система за събиране на данни за бедствията, като срокът е до края на 2014 година. Ние започнахме работа по тази мярка. Следваща мярка, заложена към приоритет 4, дейност 1, това е ефективно управление на природните ресурси и развитие на социално-икономическите практики. Мярката е прилагане на европейските и световни добри практики за застраховане и споделяне на финансовите разходи за възстановяване след бедствие. Срока, който е поставен в пътната карта, е 2015 година. Отговорник за тази мярка е Консултативният съвет за подпомагане на Министерския съвет при формиране на държавната политика в областта на защитата при бедствие. Не, извинявайте, обратно трябваше. Да. Така.
нашите предложения за мерки за споделяне на финансовите разходи за възстановяване след бедствия, така формулирали сме някои основни, но това са само наши предложения и виждания. Това е първо да се направи преглед на предложенията на застрахователните компании срещу риск от бедствия и обществените политики за създаване на подходящ модел за застраховане срещу бедствия. Следваща мярка – създаване на ефективни политики за намаляване на щетите и повишаване на способността за моделиране на щетите и засилване на капацитета на застрахователите за осигуряване на покритие. Повишаване на стимулите за лицата, икономическите субекти, релевантните публични органи и други заинтересовани лица от съответните сектори за изпълнение на мерки за превенция при бедствия и укрепване на културата на превенция на риска. Създаване на подходящи стимули за домакинствата, промишлеността, селското стопанство и ръководителите на инфраструктурните обекти посредством базиране на риска премии и намаляване на дължимите вноски. И на последно, но не по важност и по значимост мярка, това е обсъждане създаването на застрахователен пул за защита срещу катастрофични рискове, за който вече стана въпрос. Така, по наше мнение, тук застрахователите трябва да проявят до голяма степен инициатива, да предложат мерки, подходящи според тях, с които да могат да се споделят финансовите разходи за възстановяване след бедствията, защото всички сме на мнение, смятам, че държавата не би могла, а и не би трябвало да поема всички тези разходи. Благодаря ви за вниманието.